Здравейте! Казвам се Тошко Савов и днес искам да поговоря с вас за езика на тялото. Ресурсите не се градят от това как стоим с тялото. Ще ви покажа в самото начало колко е важно как стоиме и говорим с хората. Ще ви дам един пример. Има изследвания, че 7% е важна вътрешността или текста или всичката информация, която съдържа това, което говорим. 38% е аудиалното това, което казваме, а 55% е важно това, какво казва нашето тяло. Ние от хиляди години се водиме по езика на тялото, както при животните. Те наблюдават когато си лош и всичко се изразява чрез тялото си. Един пример. Ако сте преживяли нещо лошо преди седмици, 2 или месец, помислете в това нещо и си наведете раменете и главата и се замислите само по този въпрос. Мислете само за това. Ще забележите колко бързо влизате в негативно състояние на тялото. Започва да ви се намалят ресурсите. Ако си промените физиологията, автоматично деактивирате в мозъка състоянието да мислите лошо. Защото уросяването има доказателства, доказвания, че уросяването се случва в предната част на мозъка. Сега ще ви покажа няколко начина как да променим ресурсите си на тялото, за да се чувстваме добре и да не върви целият ден така и в сделки, в бизнес, в взаимоотношения. Един пример. Ела, ако обичаш. Здравей. Той се завъртя, това се показва доминантност, но после ще си поговорим за тази ситуация. Защо завъртя цялото си тяло? Ще покажа после защо е така. Изправи се прав, застани тук, ако обичаш, и към камерата, обърни се така. Искам сега да направя следното. Наведи си рамото напред, така си го отпусни сериозно надолу, така главата погледни и сега си мисли за нещо лошо. В това състояние автоматично почва да ти става по-лошо и често хората, когато се чувстват зле, винаги си пускат раменете и главата надолу. Това е постоянно състояние. И те постоянно още по-дълбоко влизат. Колкото и да ти е зле, ти можеш да промениш всяка ситуация веднага. Сега ще променим с теб едно състояние. Изпъни си раменете хубаво назад. Дай си главата нагоре, погледни горе, ако обичаш. Опитай се за нещо и той автоматично почва да се смее. Защото дай още главата назад и все още повече ще ти става смешно. Това е много странно. Ще пробвайте го и ще видите колко е ефективно това нещо. Това, ако го направиш 1-2 минути да стоиш, автоматично деактивираш лошото състояние на тялото и ресурсите почват да ти се запълват все позитивно и все повече позитивно. Ще ви дам един пример. Ако кликнете в интернета Power Posing, ще намерите много информация за това нещо. Power Posing означава, това идва от Америка. Има изследвания, които доказват, че ако застанем с раменете назад, както току-що показах, или ръцете назад и да си дигнем ръката дори на стол, ще минем в една фаза, където качваме тестостерона. Тестостерона е важен, за да се чувстваме сигурни, смели в действията си, които вършим. Когато си наведем раменете надолу, когато си наведем главата и сме се сгънали, и за да си пипаме смартфона преди да влезем в среща, автоматично увеличаваш кортизола. И това ни вреди, защото влизаш в стресова ситуация и преди да влезеш в една среща, това е най-негативното нещо, което може да си причиниш на себе си. И заради това е много важно, когато отивате на важни срещи, наистина да правите power posing, да връщате раменете назад, да си изправиш тялото правилно, да седнеш правилно, да си дигнеш дори и краката, ако е възможно, и го пробвайте, ще видите колко работи, колко е ефективно това състояние на тялото. Какво означават знаците на тялото? Ще ви дам няколко примера, за да разбереме какво искат да кажат тези знаци. Много грешно е интерпретирано това с стискането на ръцете. Това може би едно от най-главните причини, които хората мислят, че единият е със слаб характер, другия е с среден, силен и каквото и ще, когато един човек стиска ръка. В молови, в автобуси, в метро, ако искаш, по улицата, наблюдавай хората какво изразяват чрез тялото си. Забележете, когато влезете в един ресторант, веднага ще разберете кои са на дейт, или са влюбени, или са заедно там, или кои са само се срещнали, за да отбият номер. Единият мери таваните с очите, а другите са се песнали един срещу друг и се гледат, правят еднакви движения на тялото и цялата ми физиология говори за добро състояние и ресурси. Ето сега ще ви покажа какво означава ръкостискането. Погледнете сега състоянието на него. Той доминира с частта си, автоматично мога да прочета от него, че той е доста доминантна личност, завъртва си дланта към мен. Това означава, че иска той да държи състоянието, той да ме води.
Това е автоматично, това е неговото състояние, той е такъв характер и заради това така го прави. Има хора, които автоматично, примерно, тръгват, знаете ли ги тези, които държат ръка, пипата, правят така. Това е кинестетичен човек, той иска да постоянно да има контакт с добро чувство, когато го те пипа. Това не означава, че сексуално те опипва, просто иска да разбере. Това му е неговия стил на начин на разговор. Има хора, които като се здрависват, така се държат пръста даже. Сигурно, че е заинтересуван за твоето здраве, постоянно ти мери пулса. Това е просто състояние. Има след това, дай ми леко ръката. Често хората мислят, че когато хората дават слабо ръка, че той е слабохарактерен, но това не е вярно. Хората просто така се чувстват и автоматично трябва по същия начин и ти да стиснеш ръка, без да го преценяваш. Защото ако аз съм един по-интензивен, енергичен човек и му стисна така ръката, аз ще го стресна в този момент, с 100% сигурност. Винаги, значи, това е един микропроцес, когато си стиснеш ръката, веднага да го усетиш той как стиска ръката, правиш абсолютно същото. Ще поговорим по-късно за темата Pacing Leading Rapport, защо е толкова важно да правиш това огледално, което човекът ти насреща също прави, за да сте в конкурентност, в синхронност, в движенията си и начина по комуникация. Благодаря. Какви знаци и какво можем още да разчитаме от езика на тялото? Да предположим, че хората често застават така. Много пъти съм слушал от колеги и от колежки, че казват, че това е заключване. Но това не е вярно. Когато един човек седне така, той е готов да приеме информация. Защо? Защото той сяда в комфортната си зона. Абсолютно няма нищо общо това с заключването. Хората, когато застанат на среща така, трябва дори да се радват, защото той се е в спокойната си фаза и иска да разбере повече информация за това, което му говорят. Заключването е по друг начин. Дори и така да стоиш не е лошо, или човека, който е на среща така да стои, но ако тръгне да прави така, това означава, че иска да се отбрани от това, което му даваш като информация. Много е лесно да го разчитате, защото автоматично се дигат ръцете и всичко, за каквото говорим, или го бутаме навънка, или го казваш с ръката си навътре, когато е нещо хубаво, ти правиш така автоматично, или да кажеш за някой, махни го този човек и те автоматично маха с ръката, че искаш да го отмахнеш от твоя си живот или да го отблъснеш. Когато седят двама човека на маса, много е лесно да разберете дали сте се свързали с този човек. Забелязали ли сте, че когато седиме на маса, има хора, които трупат пред вас неща, чаша, пепелник бутат, нещо капучино или каквото сте взели яденето, а има хора, когато са се свързали, те освобождават тази линия към вас. Това означава, че иска да се свържи пряко с вас. Колкото и странно да звучи, но това е подсъзнателно линията към човека, с който комуникираш. Буташ чаши настране. Забележете го това в ресторанти, в заведения, където седят и ще забележите веднага хора, които са си избутали пътя към един към друг, как седят те един към друг. А другите, които са натрупали чаши, често езика на тялото им говори, че е на полусъединител, иска да си ходи и той се е завъртял краката надясно или наляво спрямо човека си. Следващото, което това се казва стил пощене. Много странна дума, но представете си един човек, който говори с вас и често се опитват и правят така. Се опитват. Това означава, че той му е писнал от това, което говориш. Променете стила на разговор. Много е важно. Ако забележиш, че някой човек на среща ти почва да се пощи, да се чисти, това означава, че той си търси успокоителни гестикулации, защото това, което слуша, го дразни или няма никакво значение за него. И просто се изслушва така от уважение, бих казал. И това го правят често хората. Забележете, когато разговарят хората, интерпретират 90% от това, което чуват и виждат. Един пример ще ви дам. Аз ви казвам на вас, от днес почвам да спортувам по-често. Или започвам да спортувам. И вие ми казвате, това е супер, Тошко, много яко, ще ходиш на спорт. Но ние не сме се доизказали. Аз си мисля в главата един път в месеца, а вие мислите един път в седмицата. Автоматично се разминаваме в това, което искаме да си кажем. Същото е така, когато се разговарят хората и когато тялото несинхронно седи на среща, те само се изслушват, дори информацията, ако го питаш след 5-10 минути, какво си казва, няма да ти мога да ти отговоря. Защото не сте се свързали и това е разговора чрез езика на тялото. Значи, много е важно, когато забележите хора, че се пощат и се чистят, че нещо не е наред. Още едно в допълнение, ако забележиш, че човек, който седи на среща ви и почне да се облизва по този начин, почваш да го дразни с информацията, която му я даваш. Много малък микропроцес, който може много да ви каже.
променете веднага стила и начин, по който говорите или за каквото говорите. Когато почне човек да се облизва през цялото време по устните. Какво говорят още устните и движението на лицето, за да възприемем на срещния дали възприема информацията или иска още повече информация. Малки микропроцеси, които може да видите много лесно. Пример. Когато човек разговаря с вас и направи така, той крие информация. Това е много малък микропроцес и може да се долови. По време на разговор това се тренира и направи състоянието си на устните назад. Когато сведи вежди, когато наведе вежди, мисли, че нещо несигурно говориш и не иска да даде допълнителна информация. Хора, които дават устните си напред, означава, че иска да получи още повече информация. Това е просто автоматично. Всичко, което искаш, даваш напред. Всичко, което не желаеш да пуснеш, връщаш назад. Това е много лесно да се разчете в един човек. Пробвайте, наблюдавайте и ще видите, че това работи. Очите. Очите говорят много. Това се казва очно-двигателната система, но ще проведем това нещо в друга част на видеята. Очно-двигателната система е като една библиотека. Всичко, което мислим и говорим, се намира отзад като библиотека в главата ни. И често с очите ми ровим и конструираме информация, която търсим, гледаме до 80% от човечеството гледат на едно и също място. Какво означават очите в езика на тялото? Ще ви дам един пример пак. Когато имате възможността да виждате зениците, примерно ако имате проблем с очите, трудно ще ги видите, но се виждат зениците, когато се разтварят, а вие не сте променили дневното състояние. В заведение сте или сте седнали някъде и забелязвате, че зениците се променят на големина, се разтварят или се свиват. Свиването е пренебрежение и че не иска да дава нищо и че му е неприятно ситуацията, която провеждате в момента, когато се свиват зениците. Когато се разтварят зениците, това означава, че се чувства добре и че е готов за още повече и че иска да разбере още повече в този момент. Много важен микропроцес. Ако може да го разчитате, ще ви помага много в комуникацията. Сега ще ви дам и малко примери, когато един човек идва към вас, как да разберете дали е подготвен с информация, дали няма никакво понятие от това, което ще говорите, как се е подготвил преди това за тази среща. Окей? Примерно, сега виждаме, че на него границата са 50 см. В психологията казва, че 50 см са границата на личното пространство. Това означава следното. Ако ние се познаваме добре, това е абсолютно окей. Хората, които много добре се познават, често се приближават още повече и така се поздравяват или нормално, застават се един срещу друг и не ги притесняват тези 50 см. Но общо взето, тялото му говори автоматично. Ела, ако обичаш пак нормално към мен, ще забележете сега микропроцеса. Има една спирка, която това означава, трябва да спреш. Не трябва да се приближаваш, че не е прилично и не е приятно за човека, с когото комуникираш. Това е много важно, да респектирате неговото състояние, той къде иска да спрете. В допълнение, ако хората често, ако сте забелязали, като си говорят или се снимат, ще ви дам един пример. Знаете ли, че има снимки, примерно така са снимали, а едни са застанали, така са снимали. Това означава, че нямат никакво желание за това нещо. Това всичко разговаря много за състоянието или приятелството, или човека дали се е свързал с него в този момент. Ще ви дам в допълнение още малко примери за движението, как да разберете дали човека се е подготвил с информацията. Примерно, човек се засилва често напред, когато отива, с цялото си тяло се е наклонил напред, когато е подготвена максимално за тази среща. Хората, които са много доминантни, често върват така. Това е забелязано и при старшини или в офицерската. Така върват и върват с ръце назад. Това е гордост и за да пречупиш леда, има други техники, за да му влезеш в неговото пространство. Това говоря имагинерно, не да му влезеш в неговото пространство, просто да се свържете с него. Има други техники как да пречупите леда. Когато си имате работа с доминантни личности, често тези хора с петите си мерят, когато ходят. Ударят първо петата, отдалече, като офицери. Ще го видите отдалече, че този човек е доста доминантен. Когато хората са по-лесно допускаш, когато те допускат по-лесно, те по друг начин ходят. Хората абсолютно право с тялото си и с цяла стъпка стъпват. От петите се чете това нещо. Също е важно, когато презентираме наши продукти или информация, която
пренасяме или показваме, демонстрираме или четем, е важно ръцете да не са горе-долу в обекта на колана. Хора, които не искат да дават също информация или са затворени за информация си, кръстосват и краката. Много хубав знак, когато говориш с даден човек и той ти каже за нещо или за лично нещо да ти разкаже и си кръстоса краката, просто не иска да ти го каже в този момент. И е по-правилно в този момент да спреш да питаш. Когато си човек насреща ти си кръстоса краката, не питай повече. Или промени ситуацията, за да се почувства пак добре, да се отпусне и да не си кръстосва краката, ако тогава види, пак е готов да даде информация от това, което ти си попита. Ще ви покажа правила в комуникацията с другия пол. Често си мислим, че мъжът е този, който е смелят, който винаги заговаря жената, но не е така. Ако жената ни покаже сигнал, че има интерес за това нещо, никой няма да я заговори. И това е истината. Има изследване за това нещо и това се е случило в един бар с една и съща жена. Дълги дни наред правят различни позиции на тялото и погледа, очно-двигателна система. Пример, ако една жена не погледне никъде към мъж, специално да задържи очите си, този човек няма и да я заговори. Следващия тест е било с очи, само да погледни, процентите на заговорене, на смелост се покачват. А най-големият знак, който може да разбере, че тази жена иска да комуникира с вас, е когато си покаже най-слабата част на едно човешко тяло е артерията, най-дебелата артерия, където минава. Това още бих казал, от природата, от животинския свят. Винаги си предпазват вратовете и животните си предпазват вратовете. Когато една жена застане така, с косата, знаете много добре какво искам да ви кажа, това означава, че тя допуска комуникацията с този мъж, с който е влезнал с контакт с очите. Споменах в началото, че 55% говори нашето тяло. Езика на тялото е много важно. Защо е важно? Ще спомена пак. Имаме подсъзнание и съзнание. Подсъзнанието е 90%, съзнанието е 10%. Съзнанието ни функира като защита, защитна реакция. Ние наблюдаваме един човек, когато той разговаря нормално и е синхронно с тяло и с уста. Примерно никога не може да лъжим с уста и с тяло еднакво. Винаги можеш да доловиш един лъжец по този начин, когато е несинхронен с тялото си и с устата си с това, което казва. И подсъзнанието обработва само картини и емоция. Съзнанието е дигиталното, логичното, премислящото и когато устата ти и тялото ти ни върват синхронно, автоматично спираш да приемаш информация и почваш да наблюдаваш тялото му. Както и в природата, когато едно куче се така настрои за враждебност и надигни козината, автоматично другото куче знае за какво става дума. Така сме и ние и хората. Когато тялото нещо не върви правилно с устата, с информацията, която чуваш, автоматично почваш да го чекваш този човек, дали те лъжи, дали те искате измами с нещо. Автоматично забравяш да чуваш за информацията и това не е качествена комуникация, която провеждате. Заради това е много важно да тренирате езика на тялото, за да разбирате микропроцесите и знаците, които ви излъчват тялото, когато той говори, без да си отваря устата. Това, което видяхте, е част от това, което правя в моите семинари, в моето обучение. Ако имате интерес за повече, просто се информирайте долу на линка и се свържете с мен. Ако ви е харесало това, което сте видяли, споделете на вашите приятели или го харесайте. Благодаря ви за вниманието.